кратка, без да иска се спря видеото, затова тук е втора част. Тук е 149. Знам как да го уча. Така ще стане. Да. Ето тук имаме 149 парфюмче. И тук имаме 0,46, като 0,46 е моят, а пък този е на майка ми. Първо да помириша на майка ми, който е 149, вече го видяхте. Чакайте. Ето, не съм пробвала, само моя съм пробвала. Той един път за рождение. На майка ми не е зле, много е хубав. Ока, този е хубав, дава му 10 от 10 фамо, 50 от 10, много хубав. Сега моят и опа, светните. Мирис на скандал. Това е много хубаво. Веднага искам да се помириша. Ето, изчакайте. Тук е едно, защото да не си го нацеля, защото те са в малки шишенца. Да, моя просто също е 50 от 10. Просто хората какво да кажа. Не, че е спонсорство, нещо от... Не знам дори откъде ги купих. В смисъл, баща ми ги купи, така че не спонсорирам никого да си спестя хейта. Много... Ето го моя, 0,46 и това е на майка ми. Те са си иначе близначки, тези двата парфюмчета. Въпреки, че можем да ги различа по това. Моето е по-златничко, на майка ми е по-така, като на майка ми повече ми харесва. Не по мириса, по паковката. Как изглежда, защото тук е така, моето е по-златно, но моя просто трябва да си ги купите тези парфюми. Не знам откъде, но ако ги видите някъде, те бяха в една бутилчица, маничка. Ако ги намерите някъде, проверете вътре дали са такива и да, чао! И може да подарите един на майка ви и един за вас. И благодаря, че гледахте и чао!